Още веднъж Яница Петкова и Димитър Ганев в нашото студио, понеже това се превърна в център на политическата дискусия. Министъра на вътрешните работи и въпроса колко честни избори може да гарантира той. Кажете, с тази промяна вие очаквате ли успокояване на напрежението, ако това е целта? Гарантиране на честен вод. Тя промяната в някакъв смисъл беше задължителна от гледна точка на факта, че на първо място президента Радев просто отказваше да подпише указ с присъствието на Калин Стоянов като вътрешен министър. Тоест, ако Калин Стоянов не беше, ако Калин Стоянов продължаваше да бъде в списъчния състав на Министерски съвет, то можеше тази конституционна криза, политическа с конституционен привкус, да бъде само задълбочена. Освен това имахме ясна позиция на лидера на ГЕРБ Борисов относно Калин Стоянов. Струва ми се, че без изненада стигнахме до този момент на смяна. Стигнахме обаче и до въпроса, всъщност Атанас Илков звучи ли различно от Калин Стоянов. Почти всички от партиите, които искаха да се смени Калин Стоянов, поставиха този въпрос, че същото недоверие стои и върху и срещу името на Атанас Илков. Ами, да ви кажа, сега аз нямам вътрешна информация, но ще се види по действията на господин Илков в рамките на следващите 2 месеца. Всъщност, негова основна задача ще бъде именно гарантиране на изборния процес, на честния изборен, свободен изборен процес в страната. А президента Радев, госпожо Петкова, според вас всъщност имаше ли ход? Той някакси много лесно прие името на Атанас Илков, не като компромис, не като последна възможност преди да влезем вече в тотална блокада, ако откаже отново да подпише указ, а като приемлива номинация всъщност. Самата процедура се осъществи изключително бързо, без много реплики. И в координация, както мисля, че 2 пъти поне е вчера подчерта Димитър Главчев, в координация с президента. Да, точно така изглежда, че този път е имало обсъждане, което доведе до позитивен резултат, който ние така свикнахме да бъдем изненадвани от него. Сега позитивен дали ще имам предвид оценката на работата на новия вътрешен министър, не мога да кажа все още, но позитивен от гледна точка на това, че чисто процедурно можем да пристъпим към гласуване на служебен кабинет, назначаване на избори и общо взето някакъв път към евентуално измъкване от тази ситуация. Ами с оглед на това, че последният ход на президента беше доста твърд отказ, който така или иначе поставя и Главчев в такава неизбежност на необходимостта да се смени вътрешният министър, беше очаквано пък и предложението да бъде бързо прието. Така че изненада не. Друг ход би изглеждал по-скоро като някакво нарочно въвеждане на държавата в задълбочена криза и забавяне на процедурите. Всъщност, как виждате ролята на президента в тези последни процеси? Това също е тема, която много се коментира. Това беше принципна позиция ли според вас? Или беше възможност за президента да докаже още веднъж тезата си, че промените в Конституцията не са обмислени добре, да атакува онзи, който се смята за министър на Певски, който пък нарича президента, знаете колко упорито, мистер Кеш, да смени транспортния министър, с когото президента влезе в конфликт покрай смяната на шефа на Авиотред 28. Как всъщност игра президента? За себе си ли игра или за каузата? Изпечели ли от всичко, което се случи? Всичко това, което вие изборихте, със сигурност е фактор и е, грубо казано, в уравнението. Аз по-скоро бих продължил даже, а именно, че президента Радев добре си дава сметка, че партийната система в този вид и всяка една правителствена конструкция, която ще бъде направена след изборите, е до голяма степен ще ляга на малка социална основа, има ниска активност, има огромна дистанция на избирателите от тези партии. Няма, и всъщност, не е стабилно. Това, което прави Радев в последните месеци, даже бих казал години, той го правеше между другото и в първия си мандат спрямо правителството на Борисов, е да се позиционира като някаква форма на алтернатива на всичко това. Откъде, грубо казвам, печели? А именно това, че позиционирайки се като алтернатива, той трупа определен политически капитал. Този политически капитал, дали ще бъде изразходван сега, след 6 месеца, след година, след края на мандата му, с нов проект или нещо подобно, той така или иначе стои.
А в този смисъл, интересът на президента е максимална дистанция от случващо се в парламента, от случващо се в служебния кабинет и, разбира се, позиционирането му именно като алтернатива. Има и още нещо. Имайте предвид, че има една 30-годишна инерция в това, че служебните кабинети са правени от президента. Ние правихме едно подобно проучване малко след конституционните промени. 40% тогава от българите не бяха чули за промените в конституцията, свързани с служебния кабинет. Колко? 40%? Тогава. Това вече са неактуални данни, защото все пак минаха 6 месеца от тогава. Но така иначе, тази 30-годишна инерция, че служебният кабинет се назначава от президента, че това е негово дело, че той общо взето решава кой да е премиер, кои да са министрите и така нататък, стои. И тази дистанция на президента от служебния кабинет и тази конфронтация, ако щете, в последните няколко седмици идва да отговори и на това, че президента общо взето няма общо и не би искал да поема отговорност върху този кабинет. Обаче събитията дадоха ли му възможност да докаже това или това, което се случи през последните няколко седмици, доказва, че твърденията, че той е лишен от възможности да влияе върху служебните кабинети, всъщност са силно преувеличени? Ето, пребори се Калин Стоянов да не е министър на вътрешните работи. Очевидно с негово настояване е станала промяната и в Министерство на транспорта. Как мислите? Може да се тълкува двузначно. Да, пребори се, но беше предмет на борба. Самите служебни правителства не трябва да са обект на такива спорове. Те трябва да дават някакво успокояване на криза, а това, което ние наблюдаваме, е някакъв вид боричкания да се прехвърлят от неспособността на това да се формира редовно правителство към институцията на служебно правителство. Самият факт, че те толкова дълго време управляват тези служебни правителства и са принудени да взимат ред решения от ежедневието на политиката на страната, ни ги превръща в нещо, което до сега не са били. И да, от една страна, наистина, в крайна сметка случи се това, което каза президента, но от друга гледна точка, самият пък списък от хора, с които той може по някакъв начин да работи, е много ограничен. И това накрая да се стигне до ситуацията, в която хората да си тропат с крак едва ли не. Преди не беше възможност въобще, може би да се пресили в крайна сметка тази ситуация от такава степен, именно за да се покаже недостатъците на тези промени и в крайна сметка може би да се върви към връщане на старата ситуация. Ако се съберат гласовете за такава промяна. Добре, искам и се да поговорим и за това, което очаквате да се случи на 27 октомври. Вече е сигурно, че това е датата на изборите. Има подписан указ на президента. Но нещо, което ми направи впечатление вчера, един коментар на Калин Янакиев, който беше публикуван или препубликуван, не знам, аз го видях в Медиапул. Той казва, не политическа криза, войни на олигархията. Всъщност на това ставаме свидетели. Не толкова на политическа криза, войни в две посоки, казва той. Пеевски Доган и Пеевски Радев. Как се отнасяте към такава теза? Ще излезе накрая, че политическата криза е нещо като ефемизъм за всъщност калните битки между богати хора. Вижте, със сигурност мога да се открие подобна линия, но все пак конфликта Пеевски Доган, конфликта Пеевски Радев е от колко? Няколко месеца. Между Пеевски и Радев малко, малко повече по-назад във времето. Но политическата криза, в която сме, без всяко съмнение можем да кажем, че вече 3 години и половина. Значи това е много, много по-дълго явление, на което сме свидетели, отколкото така конюнктурните последни битки, които ще дадат сражение до голяма степен само и единствено върху предстоящите избори на 27 октомври. А не, че дълбочината на кризата идва и от съвсем друг аспект, а именно от това, че огромна част от българите не припознават нито една от политическите формации в момента, или поне голямата част от българите не познават като легитимен свой представител. И това оказвам не на базата на социология, оказвам на базата на данните, които имаме от избирателната активност на последните, предпоследните, предпредпоследните избори, когато в крайна сметка отбелязваме рекорди по ниска избирателна активност на всеки следващ избор. Въпросът е дали в дъното на всичко това
на това оттегляне на избирателя от политиката и от изборите, не е видимостта на същите тези зависимости, интереси, да, олигархия, корупция. Разбира се, и това влияние, няма никакво съмнение. Да. Показва, в смисъл тази ситуация, в която сме, показва, в смисъл оголва някакви процеси, които преди това също са съществували, просто сега сме свръхсъсредоточени в тях, още повече самите политически лидери, поради неспособността си да убедят гражданите, че са техен легитимен представител, опитват с някакви други мерки да привлекат вниманието към себе си или по-скоро да очернят политическия опонент, някакси разкривайки се един друг в това отношение, някакви връзки, които са били повод за съмнение, но сега доста често вече са явни, не са повод за съмнение. И всъщност тази неспособност на политическите партии и на лидерите се вижда не само в тези разкрития на нова информация и войни между олигархи, ами и във всякакви мерки, които касаят резултатите от изборите. Тоест, избирателната активност, която е ниска и е проблем за политическите партии, които очевидно не успяват да се позиционират по някакъв начин и да комуникира своите избиратели, започва да се обяснява с ами ще има фалшификация на изборите, ами някой ще повлияе на резултатите, хайде да сложим машини, ама не, машините не работят, хайде да сложим видеонаблюдение, ама никой не може да го гледа, хайде да броим разписките от машините, всякакъв такъв тип обяснения на проблем, който всъщност е свързан с невъзможността на тези политически партии да се представят като реално представляващи обществото и да си осигурят тази подкрепа. Стъпка назад, тези взаимни разкривания, саморазкривания, взаимни разобличавания могат ли да предизвикат интереса на публиката към изборите или очаквате отново оттегляне, отново отказ, още по-ниска избирателна активност? Вижте, ние сме в тенденция в последните 3 години и половина, която съвсем ясно може да се види. От изборите през април 21, които бяха първите от серията, до тези, които минаха през юни тази година, практически почти на всички избори имаме все по-ниска и по-ниска избирателна активност, стигайки до абсолютен рекорд, много по-ниска избирателна активност от най-ниската отчетена през юни 24-та година на последните парламентарни избори, стигайки до 2 милиона и 200 хиляди души. Тези сцени, които наблюдаваме тук в последните 2-3 месеца, аз не виждам по какъв начин биха могли да мотивират някой да излезе до урните, по-скоро биха могли да го дистанцират. Не искам да правя мрачни прогнози, че избирателната активност може да бъде по-ниска, но ако тенденцията се следва, аз не виждам никакви фактори, които да не способстват в тази посока. Да, ние можем да отидем и под тази, избирателна активност. Може ли да е нов наказателен вот, не чрез негласуване, а чрез гласуване на алтернативи? Тогава, когато Певски пита Доган за 30 милиона, а пък Доган казва, разследвайте Певски за КТБ, защото и това чухме. Има огромен наказателен и протестен вот, който е натрупан и това се вижда по избирателната активност, че е толкова ниска, но няма субект, или поне не се вижда, нямаме заявка за тези избори, няма субект, който да може да обере този наказателен протестен вод и съответно да предизвика сериозна промяна в партийната система. Не се вижда такъв на този етап. Пак казвам, не означава по никакъв начин, че не може да се появи. Сега може, аз мисля по-скоро, че няма. Един голям няма. Може да има, серия от повече малки. Да, и да има доста партии в рамките на 51-то Народно събрание. Но знаете ли, кой е по-големия проблем? По-големия проблем е, че представете си следното. Ако има примерно 2 милиона и нещо гласуващи, близо до тази активност, която имахме през юни месец, ще се произведе някакво народно събрание, което ще стъпва върху, понеже част от избирателите няма да се гласува за парламентарно представени партии, ще стъпи върху, примерно да кажем, 1 800 000 представителство в събранието. На тази база ще се направи живот и здраве, мнозинство, надявам се, което да излучи правителство. Представете си това правителство на каква социална база ще легне. Под 1 милион души ще легне това правителство. Представете си социалната база и легитимността, с която ще тръгне следващата власт. И нещо повече. Имайте предвид, че от тези
по-малко от половин, по-малко от 1 милион души. Далеч не всички, даже според мен и половината няма да стигнат тези, които харесват тази правителствена конфигурация. Защото няма съгласни, че партията, за която са гласували, е направила коалиция с тези или с онези. И от тук нататък поставяме въпрос за легитимността на следващото правителство. Тя ще бъде много ниска и най-лошото, може би. Че аз не вярвам, че в следващото народно събрание политическата криза, дори да има редовен кабинет, ще бъде разрешена. С него. Заради тази ниска легитимност на правителство. И финал от Яница Петкова. Моля да е кратък. Това ли е основното предизвикателство, основният проблем според вас? Ниска представителност, ниска легитимност, нестабилност оттам, дори и да има следващо управление. Да, и може би ще се съглася, че като че ли сме в най-дълбоката точка на тая криза, от която все още има път. Тоест няма да се разплете с това народно събрание, което все пак смятам, че ще състави, макар и временна власт има пред новото народно събрание, което ще имаме. То нови партии на хоризонта има, но наистина никоя от тях не успява да се представи като алтернатива. Те дори се боричкат за същия електорат, т.е. тези около 30%, който така или иначе доста оскъден на присъстващите вече в Народното събрание партии, които пък вместо да се опитват да привлекат нови избиратели, някакси си делят собственото наследство. Част от тях, всъщност самите политически партии, тези, които са новите, ако гледаме тяхната позиция, основното е борба с корупцията. На всяка партия трябва да е това. Тоест, в нашия случай това нещо не работи. Ако ти се заявиш като основен антикорупционер, отсреща огледално ще ти се върне същото обвинение и вече няма партия, която да не може да бъде обвинена в такива неща. Тоест, необходимо е някакво ново разделение, което още не се е избистрило, което може би беше забавено поради дори международната обстановка, в която се намираме. Това ново разделение, което да доведе до нов вид представителство, все още някакси не се е формирало в нашата партийна система. Чакаме да видим дали ще има такова или корупцията все пак като основен проблем в нашата държава ще остане и основната разделителна линия. Благодаря на Яница Петкова и на Димитър Ганев. Днес в ефира на Нова ще проследим и клетвата на новия служебен кабинет. Сега реклама.